на изхода на TV7, понеже навън сигурно вече има цяла тълпа обожатели, нещо такова. Не, ще се ще опазим. Като диамант ще я пазим. Благодаря много. Да, цяло. С Калина. Най-добрият приятел на жената са диамантите. Именно за тях днес ще си говорим с господин Мартин Кутнер, изпълнителен директор на Diamonds International Корпорацион БГ ЕООД. И за нас ще превежда господин Владислав Цветков. Здравейте, добре дошли. Сега искам първо да започнем с вашата лична история, която звучи като приказка. Как вие попаднахте в диамантения бизнес? Доколкото знам, сте работили в мина за диаманти. Не працувал съм в диамантовej бани. Не съм работил в диамантена мина. Працувал съм в бани, але бolo to veľmi reálno. Работих в съвсем обикновена мина и това беше обаче доста отдавна. K diamantom som sa dostal až možno 15 rokov neskôr. И 15 години по-късно започнах да работя с диаманти. Preto sa osobne poznal s človekom, ktorý pracoval, teda zabezpečoval ťažbu zlata, ťažbu diamantov v Africkej republike s jedným Čechom. Поради това, че се запознах тогава в този период с един чех, който е участвал наистина в добив на диаманти на злато в Африка. A tento sa vlastne stal takým odborníkom, dá sa povedať v Československu bývalom, takým najväčším, je to pán inžinier Sinek. И може да се каже, че това е най-големият специалист в Чехия в областта на диамантите. Това е инженер Синек. A vlastne sme sa nejak stretli a bol tam nejaký ten zámer vlastne popularizovať ten diamant aj v krajinách bývalého východného bloku, kde o diamantoch sme vedeli veľmi málo. Просто ние се срещнахме, животът ни срещна и решихме, че е добре да популяризираме диаманта в източните страни, в смисъл на европейските източни и централни страни, къде се знае доста малко за диамантите. A toto bolo pred 4 rokmi a dnes za tie 4 roky práce vlastne sme spoločnosťou, ktorá už je v 11 štátoch, má dcerské spoločnosti. И това стана преди 4 години и сега фактически сме една международна компания, която имаме филиали в 11 други страни. Да. A sme riadnym členom akcionárom najstaršej diamantovej burzy na svete, čo je veľký úspech. И сме редовен член и акционер на най-старата диамантена борса в Антверпен, което е един изключителен успех. Добре, вашата фирма се занимава с инвестиционни диаманти. Каква е разликата? Какво точно представлява? Tak my sme spoločnosťou, ktorá skutočne hlavne sa zaoberá vlastne popularizovaním a predajom investičných diamantov. Ние сме компания, която наистина в по-голямата си част на дейност се занимава с продажбата и популяризирането на инвестиционните диаманти. Samozrejme, sme aj nová šperkárska svetová značka. Заедно с това ние сме една нова бижутерска световна фирма. Čiže máme svoju výrobu, máme svoje zmluvné brusiarne, vlastne vyrábame svoj dizajn šperkov. Имаме свои производствени бази, имаме свои дизайнери, имаме свои шлифовчици и фактически произвеждаме и бижута. Ale hlavná tá činnosť je vlastne skutočne gro je predaj investičných diamantov. Но основната ни дейност е насочена именно към продажбата на инвестиционни диаманти. Така, вие правите много оригинални, уникални бижута за конкретен човек. Ако трябва да изберете диамант, който да подхожда на мен, какъв by byl той? Jaký by byl ten diamant? Tak určite musí byť dostatočne veľký na takú krásnu dámu, ako ste vy. Без съмнение, за такава красива дама, каквато сте вие, той трябва да бъде достатъчно голям. Čiže ja by som určite vybral pre vás možno tento 3-karatový diamant. И за вас бих избрал, може би, точно този 3-каратов диамант. Jeho cena je 50 000 евро. Цената му е 50 000 евро. Да, нищо не е всъщност. То е мало. Určite je taká tá stredná инвестиция. Невероятно е наистина. Това е една средна инвестиция, нали, в областта на диамантите. Máme dizajnerov, že sme vlastne schopní vyrobiť úplne individuálne šperky na základe vašeho želania. И имаме дизайнери, които са в състояние да моделират и да направят бижута според вашето конкретно желание. Да. А с кои други скъпоценни камъни добре се комбинират диамантите? Аз съм носила сапфири и диаманти. И с кои благородни метали? Tak my, čo sa týka kovov, osadzame diamanty, veľmi módne je osadzať diamanty do bieleho zlata, to je všeobecne taký trend vo svete. Що се отнася за благородните метали, ние преди всичко монтираме диамантите в бяло злато, защото това е модният тренд в света. Жълте злато, платина, хирургická oceľ. Също така и в жълто злато, в платина.
платина, също е в хирургическа стомана. Teraz práve začíname kombinovať diamanty napríklad aj s perlami, s tahickými čiernymi perlami. Сега започваме да комбинираме диамантите с перли, с черни перли. Neviem, či vám niečo hovorí meno Blanka Matragi, to je veľmi vlastne známa dáma, ktorá je modná návrhárka, hlavne v tom arabskom svete. Не знам дали ви казва нещо името Бланка Матрахи, защото тя е дизайнерка и предлага индивидуални бижута, предимно в арабския свят. Да. A s ňou sme sa práve dohodli, budeme navrhovať, kde ona navrhne úplne unikálnu kolekciu vlastne šperkov, kombinácia diamanty, safíry a diamanty rubíny. И с нея сме се договорили да направи проект за една много интересна комбинация от диаманти с сафири и диаманти с рубини. Добре, винаги ли когато държите в ръцете си един диамант, разбирате какви са качествата му и какви качества трябва да се търсят? Tak určite po nejakých skúsenostiach sa to dá zhruba, ale veľmi zhruba určiť. Естествено, след като натрупа човек известен опит, може, ама много така общо да определи качествата на камъка. A to je ten práve problém, s ktorými sa boríme a chceme, aby ľudia vlastne to pochopili. И това е именно проблема, с който ние се бориме, защото искаме хората да разберат. Určiť nejak tak objektívne hodnota diamantu alebo jeho nejaká cena, jeho parametry sa dajú jedine v gemologických laboratóriách. Че за да се определят параметрите и цената на диаманта, това може да стане само и единствено в гемологическа лаборатория. Čiže tie dezinformácie z filmov, že sa nejak pozrieme lupou na nejaký diamant a hneď vieme parametry, to абсолютно. Защото това е дезинформация. Ако някой погледне с някаква лупа диамант и веднага каже, той с такива параметри. Значи това изобщо не е истина, не може да стане. Čiže každý nejaký diamant a určite takýto kameň, ako je tento, ktorý som ukazoval, musí mať, alebo teda určite by mal mať certifikát z gemologického laboratória. Всеки един такъв диамант, както ви показах, например, този трябва да бъде съпровождан с такъв голям сертификат, който е издаден специализирана гемологическа лаборатория. Kde sú veľmi presne určené parametre toho diamantu. И там са определени много точно всичките параметри на диаманта. Да. Ktoré veľmi presne vlastne určujú a identifikujú ten diamant. И по този начин се идентифицира точно този камък и определят всичко покрай него. Dokonca je tam taký takzvaný, tak by som povedal, pridal by som to k otlačke prsta. И може да се каже, че тук има още един елемент, който може да се определи като пръстен отпечатък. Pretože každý diamant má v sebe rôzne inklúzie, rôzne malé defekty. Защото всеки един диамант има в себе си малки примеси, някакви определени дефекти. A rozmiestnenie, veľkosť úplne identifikuje ten diamant. Keďže rovnaké nie sú na svete. Положението на тези примеси точно определя диаманта, идентифицира го, така че защото няма два еднакви диаманта в света. А този сертификат доказва ли, че този диамант не е кървав? Имаше един такъв филм преди време, че за него не е заплатено с цената на човешки живот. Жени много обичат Леонардо Ди Каприо, нали? Да. Жените много обичат Точно за този Ди филм става Каприо. въпрос, но още повече обичат диамантите. Але май рече